Намираме се на едно поле с готов тревен чин. Ние сме първите в България, които започнаха да произвеждат тревния чин по технология върху полиетилен. Благодарение на тази технология тревният чин образува много гъст и здрав корен, който благоприятства за много бързото прихващане на чима върху терена при поставяне. Благодарение на корена също така чима получава голяма здравина, която при захващане на парчето то не се къса. Могат да се режат големи парчета и то се стои здрав, без да има нужда от подпомагащи мрежи. Цялата здравина на чима се дължи на неговия собствен корен. Отглеждаме го на торфена основа, което гарантира липсата на плевели. Не се налага използване на хербициди и пестициди за отглеждането му. Тази технология позволява за 2 месеца да получим достатъчно здрав тревен чин. Ето това е парчето, което е готово за полагане на съответния терен. Така изглежда отдолу със здравия корен и съответно здравата гъста трева.